никога под прикритие. Бил съм през цялото време, сега съм 97 години и месеци отгоре, ще казвам. Но винаги съм стоял на позицията на анархизма. Щом съм убеден в нещо, аз, например, като съм убеден в анархизма, оставям до край. Дали, ама, като съпротивата, ако е такава пасивна, само да се опитваш да говориш, те побеждават, но те физически са унищожили почти. Аз не знам кое можело да се направи, нали? Притеснявам, че така както ние си живеем, в един момент и нас ще натиснат, като можем да се говорим. Утре ще спрем, ще вземем да не можем. И тогава нещата ще опрат до вече и до по-сериозни репресии, нали? Няма да е само да се налага да се снимаме с домашни камери. Не знае, но според мен, когато човек е убеден в правотата на своите идеи, трябва да ги отстоява при всекакви обстоятелства. Убеден ли се в своите идеи, трябва да ги отстояваш. Сега. Това ще е опитано. Имаш ли такива, които ни капитулираха? Нали имаш и такива, които ни капитулираха? Еми, знам, някой се капитулира, обаче за себе си, аз съм минал през, както ти казах, три фашисти затвора, два болшевистки концлагера, но никога не съм помислил за капитулация. Всекога съм мислял по какъв начин да прави човек съпротива. И понека съпротивата, така. Аз, например, устоях един месец на разигор в следствения отдел в София. Един месец. А какво представлява той нещо да стоиш в разигор? Това представлява следствието така в кръг, килия до килия. Никога не съм преспал в една килия две вечери. И никога не съм бил в празна килия. Все има нещо. Това нарочно го правиха сигурно. Почна, идва към 4 часа, дойде милиционера, събира си багажа. И почва да се врати, топ, отвори една килия, бута телата и вътре хора има. И така, в продължение на един месец, един ден отгоре даже, непрекъснати разпити и генерал Тарев беше тук, не генерал, през 3-4 дни сменя следователите на друг следовател. Обаче аз имах това принцип, това, което казах първи път, като дадох някакви показания, да се придържам към тях. И имах един смешен случай. В една килия имаше един младеж, така. Вика, бе, Чичо, ти защо си тук? Ами, викам, я. Аз застрелях, викам, Царо. И сега иска да си признаем, ама аз няма да признаем никого. Затова съм тук. А ти още преди дивете или после? Просто всичко поднасям от такова на момчето. И то казало на следовател и следовател на другия ден, ми каза, абе, ма ти защо си застрелял Царо? Па за да ти кажат, ми каза. За да ти кажат. То е явно жално да изгрисам ето писне. Да ти казвам. И когато изкарах 31 ден в това следствие такова, и си поснама да си излизам. След мене беше това, изведме лично генерал Тарев ми излезе навън и вика, слушай, момче, ти с тоя калкане много чете глиш.
И па викам, малко ли беха тук 31 ден, малко ли беше така? Не, не, каже, това е началото. Бре, да, минаха два месеца и се викаме за 5 години в Турско там. Е, в... Тебе на 16 декември ли то подобраха и ти? Кое? На 16 декември ли то подобраха? Защото знам, че на 16 много седи. Не става въпрос, тук като ми се... Това по-късно. Ага, по-късно. Става въпрос, че напратиха в... За 5 години ми се вика в Лудогорието там. Ага. Разгърско. Просто бех в тия села, дето... Няма ни, никакъв българин няма. Хума, където бех там. Един българин няма в цялото. Само аз. Та къде си помагал на лекаря нещо ли? От тях си живеел ли? Как биш? Там на някакъв лекар ли си помагал? Или живееш при някакъв лекар ли? Не те разбрах. Някакъв лекар нямаше ли в този село, дето живееш и при него по едно време си живял? Доктор. То доктор Славян ли беше, някъде беше на друго место. Не съм, ага, не съм, да. Не съм живял преди. Значи не съм разбрал. Аз чакай да питам нещо. Нали, като пускат от лагерите, малко по малко, в един момент вече повечето анархисти, който устоял и не капитулирал, е бил извън лагер. И знам, че ти си обикалял страната, си говорил с хората, да се организират нещо, да направите някаква съпротива. Как вървиш тая работа? Да, сега. Стана такова време, че нямаше смисъл от никаква съпротива. Щото те беха фанали бълшевиките навсекъде. Абе, всички места, това се... Въобще, беха ликвидирали всички противници. Бълшевиките противници. И когато аз описах бегството, например, на това, на Емилия, 56 дни с Дончо, от Павел Баня да стигна до гръцката граница, 56 дни, без храна, без нищо, едат търволяк, връщата от борове. Въобще са оцелели, за да стигнат до там. Защото ги било страх да се обадят на хората да поискат храна. Та... Те вървех като диви зверове, защото просто среги беше да се обадят на хората, да видим хората. Не знаят кой ще ги предаде. И за да не ги предаде, да е. Днеска се крият из някой шумак, но шестка пътуват. А това коя година беше? Ето е 54-та година. Още рано. 54-та година. А после, нали, 60-70-те години, като сте били навънка, имало ли е някакви опити да организирате нещо? Защото знам, че те са държавна сигурност, са тормозили за това, че си ходил да говориш с другите анархисти. Слушай сега. Аз съм един от тия, които не бирясваха никога. Mm-hmm. И тук в Перник се срещах с анархисти по-некога, с Толоней. И не ми даваха работа тук в центъра, в града. Напращаха по край града тия рудници, дето бяха. Да, ме само тежка работа, тия жепе поддържането.
просто ме преследваха ей така лекичко, ще кажат. Не ми отказа работа, ама там периферията, да не съм в центъра. Един път отивам, беше през време на унгарските събития. Отивах при този, преди това бех ходил при, нали има как ги казват тия, ето, личен състав. Даде ми бележко, ела утре, каза, ще те приемем на работата. Аз отивам утре при него и понеже отдалече вече ми вика, нема работа за тебе, нема работа за тебе. И аз се бръкнам в зуба да извада бележката, която той ми даде утре да му се явим. А той като припища, гръбна телефона, милиция, милиция! Аз съм мисли, че вадим пищол. Аз искам да извадим бележката, която той ми даде за работа. Просто, как да кажем, личният ми живот мина се в някаква съпротива, както казват, постоянно. Но останах убеден това, колко човек е по-убеден, толкова по-устойчив на това, на външните влияния. Добре, защо? Нали, вие не сте говорили сте на хората, вече като сте били на свобода, поне си приказвал. Нали, прием на децата, на някой по-така смел човек, ако видиш. Нали, ми е ясно, че не си си мълчал. Защо според тебе не е паднало семето на... Защо не са станали анархисти от тия хора? Абе, гледа сега. Беше страшно невъзможно да се води пропаганда за да привличаш млади хора. В Перник, с когото и да се срещна, две думи да си кажем, мен не ме закачат. А онай, който е бил с мене, свиват го и вика, какво приказва с Наков? Ами това, седе да пишеш. Значи още отдалеч ги фащат да донасят. Просто... Прочуват човека там. Просто така се мъчиха, че млади хора да не дойдат с нас. През всичкото време това имаше само трима души, които дойдоха да ми разкажат какво се е случило с това. Бай сам докажа така. Еди кога, еди къде се бехме. И като се разделихме, кая вземахме там и това. Аз съм приказал с много хора, но не сами. Трима души са само дошли да ми се доверят, че са ги привикали, за да ги питат какво сме приказвали. Става въпрос, че болшевиките спрямо нас правиха всичко възможно, за да не може да привишеме хора. Добре, после като дойдоха промените, 89-та година, като падна бай Тошо. Еми, гледа сега, до 89-та година, нашите редове, смисъл, анархистите имаше малко развишещи тогава, 89-та година. Направихме това в София, в клуба, често клуба чак после го някога взехме, ползвахме чужди помещения, като клубове. И просто докато не вземем свое помещение, това, което го имаме сега там, всичко трябва, това беше пари. Христо Колев некъде имаше по Търново ли, не. Некъде имаше апартамент, продаде го и събрахме от тук. Този малко, и малко,
купихме този апартамент, сега дето е в София. Така че не беше лесно да... А после, освен апартамента, какво правихте друго? Гледаме, има много книги издавани. Ами, издадохме доста книги. Издадоха се около 20 заглавия книги се издадоха. Вестника се поддържаше там. Има копирна техника в това. Да. В една стая. Откъде идваха парите? Много хора си мислят, като видят, че някой ето при едно апартамент сте купили такива неща, да си мислят, че сте взимали пари от богатащи. От никого не сме взели пари. Парите се събираха от... Те вестиха по-големи там. Или кой си дал 10 лева, или кой си дал 100 лева, или кой си дал 20 лева. Аз ги знам откъде идват, ама... От чужбина гледам се пращат доста хора пари, нали, където имат по-високи заплати. От чужбина пращаха по-малко пари, в смисъл най-много пращаше този... Той е последен, умре в... Антон Николов. Антон Николов в Франция. Да, той е скоро почина. Аз, например, когато да издадем тази книга на... Дебелата на Манчуков. И понеже нямахме пари, там на наши приятели, ама как че издаваме, що да дам. Обърнах се към няколко души да пратиха по 1000 долара, 1000 евро ли беше. Да, те даже ги има написали на книгата. То на нея пише кой колко да. Гледава. Това е важно да се чуи, че хората си ги варят от заплатите и от пенсиите тия пари.